Турция в момента не е готова да бъде член на Европейския съюз. Тя не беше готова и когато започнаха преговорите с нея, защото не съблюдава Европейската харта за защита на човешките права и свободи, защото е устроена по начин, който е твърде различен от останалите европейски страни, които са членове на Съюза. В този смисъл преговорите с Турция трябва да се водят без компромиси, без стратегически отстъпки, както европейски страни желаят да правят на Турция. Освен това, Турция трябва да се ангажира да направи няколко неща. Първо, трябва да престане да се намесва във вътрешните работи на съседните страни. В частност, не трябва да организира гласуване в полза на една българска политическа партия. Турция трябва да се задължи да уреди взаимоотношенията имуществените с наследниците на хората, които е прокудила от територията на Одринска Тракия, защото там са останали огромни имуществени задължения на турската държава към тези семейства, които са били принудени да напуснат страната. И накрая, ако Турция действително удовлетвори всички изисквания и претенции на страните, които членуват в Европейския съюз и се докаже като способна да покрие критериите от Копенхаген за европейско членство, ние предлагаме въпросът за нейното членство да бъде решен на референдум от всички български избиратели.